Ми припомня слово, словото от миналия четвъртък. Когато говорихме за това, че Бог иска търси служители, Той търси слуги, Той не търси лидери. И припомняйки го това, защото аз знам, че беше от цвятия дъх, спомних си Моисей. Ако Бог търсеше лидери, Той директно от двореца щеше да го изпрати между народа, да ги изведе. Но Той го изпрати на 40 години в пустинята, за да се научи да служи. Не на Него да служат, Той да служи. Явно Бог не търси лидера. Не случайно и пророците, и някои от царете бяха с много такъв произход. Бяха се научили да служат, преди на тях някой да им служи. Спробващите така, като ги чета, показват, че Юда и Израел са имали около 22 царе. Обаче моите сметки са, че много малко повече царе. Интересното е, че повече от царете вършиха зло пред Бога. Много малко от царете вършиха това, което беше право пред Бога. Много малко са такива, като Йосия, като Езекия, като Давид, Йосафат. Има и някои други, които така на моменти са живяли праведно, вземали са правилни решения, а по-късно са правили други неща. Явно човек е много склонен да се забравя, да се самозабравя, да пази Господ. Никъде живеем живота на смирение, за да имаме винаги благодат. Винаги да приемаме смирено ролята си, когато Бог ни използва. Да търси Неговата слава, Неговата почет. Лидерите са за света, за царството на Бога, трябва да слуги. Ще дойде време, ще царуваме. Павел казва, че някои започнали вече да царуват. Но не е времето за... Не е времето за царуване. Време е за служене. Ще дойде време да служим, да царуваме. Но докато царуваме, пак ще служим на Бога. Дано тази нагласа да има някакси... Виждам, че част от християните са много привлечени от неща, които... Когато слушат неща, които касаят тях, живота им, затова има души. Но когато започнем да се говори за служене, търсене на Бога, сякаш не е така. Но на Господа няма да изменим. Няма да проповядам Евангелие за човека, ами Евангелие, което е центрирано в Бога, не е центрирано в хората. Защото човек е толкова изменчив. Днеска иска това, утре иска онова. Живота ни трябва да е посветен на Божията воля. Отворете по заглавия проповедите и ще видите, че най-негледаните слова са тези, които са кръста, кръст, скръп, жертва, жертвоготовност, предаване на Господа, посвещение. Кои са най-гледаните? Тези, които гледат плътския човек. Това е най-гледаното, това е най-търсеното, това е най-обичаното. Обичайте това, което
което Бог иска. И това може би на всички не седи нещо по-нездравословно, но знаеш, че ако прекаляваш определени неща, ще има друг резултат. Затова човек внимава, дори да има възможност, той внимава как се храни, с какво се храни. Колко повече духовния свят. Езика на църквата толкова се е променил. Аз по някакъв път си мисля, че съм на някакъв икономически симпозиум. Използва се език, който е чуш на Бога. И Бог ще съди за това, да знаете. Бог ще съди всеки един от нас, ако не говорим както Той говори, с Неговите думи, с Неговото чувство, с Неговото отношение. Бог ще съди, ако не сме на Неговия дух. И да не се страхуваме, че може би никой няма да не иска да ни слуша. Стигнахме до... Минахме визуалните пророчества. Ще споменем някои от пророчествата, които Еремия изигра. Може да ви е странно, но много от пророчествата, част от пророчествата на Еремия особено са изиграни, показани, демонстрирани. Толкова ярко, толкова силно беше словото. Не беше само придружено с песен, то беше демонстрирано. На съвременен език, ако сме някои други църкви, ще ви кажат пророчески актове. Пророческа демонстрация. Аз не знам как е. Ви ще прецените. Има 14 пророчества, които той ги демонстрира. Някои ще ги четем, а други само ще ги споменем. 14. Започваме ги по ред на главите. Няма да четем, което ще четем, ще каже главата, за да не стане проблем. Първото нещо, което той демонстрира, това е ленения пояс, който беше носен, заровен и изровен, което показва, че Бог ще унищожи гордостта. Той ще унищожи гордостта на Юда. Той ще унищожи гордостта на Израел. Следващото, което той направи, да не се жени, нито да има деца на това място. Което показваше изгнанието, пленничеството и че много деца всъщност ще умрат. Следващото, което Бог показа чрез него, беше гранчаря и съдът. Значи както гранчаря се справя с глината, така Бог щеше да се справи с Израел. След това той купи една глинена стомна и я спроши. Това показваше, че идва бедствие върху Юда. Колко ли хора изобщо са впечатлили от тези неща? Следващото знамение е свързано със смъртта на човек. Пленни смърт. Става въпрос за син на свещеник, пасхор. Между другото, това ще го прочетем. Нека да видим Еремия 20 глава. Но ще прочетем от 1 до 6 стих, за да обясним. Има една думичка, която не ми беше ясна и почнал да ровя всичките преводи, за да разбера всъщност за какво става дума. Еремия 20 глава от 1 до 6 стих. Ето това е отношението, което е било към пророк Еремия. Чак да се чудиш този човек, защо не се отказа след такова отношение. Да преживее това унижение. Чисто издевателство върху личността му като човек. Но той беше, вижте, старозаветен, но беше мъртъв за себе си.
Няма жена, няма деца, няма нищо. Пък каквото искаше, той го направи всичко. А Пасхор, син на свещеника Емир, който беше началник в Господния дом, чу Еремия като пророкуваше тези неща. И какво направи? Той спомисли, като е дете на свещеник, може да прави всичко. Ако нещо не му харесва. Тогава Пасхор удари пророка Еремия и тури го в клавата, която беше в горната Вениаминова порта до Господния дом. Само втори стих. Какво е клавата, знаете ли? Нови превод казва, че това е дървена, като дървена стяга. Той е бил стегнат в едни дървени такива. Да, но отсякъде ем стегнат, хем разтегнат. Дървена стяга. Тоест, продължение на цял ден, той е бил на мъки в тая стяга. Какво нещо човек да се страхува повече от Бога, а не от хората? Какво ще ми направят хората? Какво ще кажат хората за мен? Как изглеждам в очите на хората? Няма никакво значение. Важното е на Бог да угодиш. Важно е Бог да радваш. Да, третия стих. А на утринта Пасхор извади Еремия от кладата. Тогава Еремия му рече: Господ не те нарече Пасхор, но Магор. Мисавив, т.е. трепет отсред, което означава следното. Не, продължаваме. Защото така казва Господ, ето ще ти направя ужас за самия тебе. Направо себе си ще се оплашиш. И на всичките ти приятели, те ще паднат от ножа на неприятелите си, заради греха на свещеника. Тези всичките, които го подкрепяха, всички мълчаливи са участници, не мълчаливи. Те ще паднат от ножа на неприятелите си. Всъщност, като се замислиш, говори за сина на свещеника, говори за приятелите му. Как и сега, в един момент, представяте ли се цялата ситуация? Идва едно наперено момченце с приятелите си. Той е сина на свещеника. И гледа Еремия. А, какъв е това, бе? Дай сега тук ще му направим днеска деня труден на този човек. Подигравки, унижения, шамари и всички отстрани. Давай! Смачкай го този пророк. Не ли сте ги виждали така, как са да съспят един други млади хора, които са в ситуация на хулиганство, така да кажа. Когато хулиганстват, просто изтървани. Те ще паднат от ножа на неприятелите си и очите ти ще видят това. Тоест, те ще бъдат убити пред очите. Първо ще видиш тяхната смърт. И ще предам Юда цял в ръката на вавилонския цар, който ще ги заведе пленници в Вавилон и ще ги порази с нож. Да чака смъртта си чак там. Не тук. Не в Юда. Там. В Вавилон. Пети стих. При това ще предам цялото богатство на този град, всичките му печалби, всичките му скъпоценности, дори всичките съкровища на юдовите цари, той, което е натрупано. Ще предам в ръката на неприятелите им, които ще ги разграбят и ще ги вземат, да ще ги занесат в Вавилон. И шести стих. И ти, Пасхоре, заедно с всички, които живеят в дома ти, ще отидеш в плен, ще дойдеш в Вавилон. Там ще умреш и там ще бъдеш погребан. Ти и всичките ти приятели, на които си пророкувал лъжливо. Той се оказва, че не е само. Той е пророкувал дори лъжливо. Тоест, какво пророкуваха лъжливите пророци по времето на Еремия? Няма да има плен. Няма да се случи нищо лошо. Бог дава победа. Всичко ще мине. Добре. Бог никога няма да съди за грехове. Така. Следващото знамение беше знамение за смъртта на Селум или Шелум, не е много сигурно за името как е, в някои от преводите, повечето е Селум. Всъщност това е четвъртия син на цар Йосия, че той ще умре.
в плена си. Следващото, което той показа и демонстрира, това бяха Ремъци и Хумът, които той ги направи на части и ги изпрати на Едом, Муав, Амон и Натир и Сидон. И същите щяха да бъдат предадени на цар на Вкудонослав. И какво си каза някакъв човек ни праща тук разни Хумът и Ремъци? Никой не си даде сметка, че Вавилонската империя ще се разпростре в целия познат свят тогава. Някои са се надявали, че просто няма да им се случи. Интересно, че понякога християните си казват, на мен не е ли какво си, няма да ми се случи. Бати и сестри, ние не можем да кажем кое няма да ни се случи. Всички, за всеки един от нас, по пътя има нещо, което или неща, които не са много лесни за преминаване. Никъде в Словото Божие няма обещание, че живота ви ще бъде лесен или лек. Някой, за съжаление, започва да вяра в Бога, защото някой ми е казал, че вярвайки в Бога, ще избегнат скърби, страдания, трудности, проблеми. Просто ще ги заобиколят и не ще се справят с тях. Директно няма да ги има просто. Не, справянето и победата са минавайки, много често минавайки през самите тях. Минаваш през огъня, то не те опарва. Минаваш през водите, но те не те потапят. Но Бог не каза, няма да минеш през долината на мрачната сянка. Ще минеш, но няма да умреш. Нямаше ли по-лесен вариант за тези младежи, тримата, приятелите на Даниил? Да кажа, сега за какво да допускаме те да ги върнат в пещера? Не, Бог остави да бъдат върнати в пещера. За част от съвременните християни, о, това е недопустимо, как ще ги върнат в пещера? Бог няма да допусне. Ти какво знаеш какво Бог ще допусне, какво няма да допусне? Трябва да мине това време и да казваме на Бог какво ще прави с живота ни. Няма да постъпваме като Петър, който в началото казва на Йоан, какво ще му сториш? Как ще бъде живота му? Исус му каза, ако съм решил до пришествието, ще го държа жив. Тебе какво ти? Бог е толкова суверен във волята си. Никой не може да му се меси. Той какво ще направи? Но знам едно, че Бог е справедлив във всичките си пътища и мисли. Бог няма да ощети никой от нас, бъдете сигурни. Той знае на кого какво да даде, кога да не избави и кога да ни не избави. Имах и много страхотни прошения. Като толкова проблеми на целия ход е нас прави. В момента, в който просто спрях преди години да забелязвам, спрях да мисля за това, точно тогава Бог ги изведе там. Но докато се ядосвах, докато кипях отвътре, като гледам как се говоря с хората, на нас проблеми в хода, постоянно проблеми, несъществуващи проблеми, правиха да съществуват. Просто имах хора, да не знаете, които са толкова заедливи. Дето казвам и криви отвътре. Дори да нещо да е супер да изглежда, извършно виждат. То ми дават нещо. В момента, в който почна да ги молих се да ги обичам, молих се да ги видя с Божите очи, в момента, в който вече не ми бяха на намерника, не бяха на фокуса и тогава се спомня. Когато се взимах изпита, Бог и бахна. Вземеш изпита, продължаваш нататък. Със следващите. Да погледнем Еремия 28:16. Следва още една смърт,
на лъжлив пророк. Имайте предвид, че тези, които лъжат Божия народ, не ги чака нищо добро. Ако това се е случило в Стария Завет, така ще бъде в Новия, който го живее. Ето един лъжлив. Затова така казва Господ. Ето, аз ще те отпратя от лицето на земята. Тази година ще умреш, защото си проповядал Бог против Бога, но на други места ще ви чето пишеш, че е пророк. Защото пророците не само пророкуваха, те и говореха другите. Те обясняваха това, което имаха. Знаете ли след колко време след това слово този човек е умрял? След 60 дена е умрял. Да, след 60 дена след това словото е умрял. След 2 месеца. Добре, какво ще да стане преди Навходоносор да влезе в Ерусалим, в Юдея, ако народа се бе покаял, бе постил, беше махнал кумирите, идолите, ашерите беше изсекал. Щеше ли Навходоносор да влезе там? Нямаше да влезе. Ахав се покая и Бог се спря да го наказва. Но следващия път, когато Ахав се греши, един без да се цели го оцели. Просто така реши да стреля една стрела и го оцели точно между плочките на ръзницата. С свръхточност. Просто стрелата Бог е водеше точно към сърцето на. Даже той се беше предрешил, но не беше, не изглеждаше като цар, ами като някакъв там, от армията. Така, има едно знамение с написана книга, което казва, че пленниците ще се завърнат. Е, това сме коментирали, той купи имот в окупираната земя, защото вярваше, че какво? Това беше второ свидетелство, че пленниците ще се завърнат. Много, много, ако имате време тези дни, прочетете 35-та глава Еремия. Там говори за едно семейство или род на рехабовците се казва, които бяха приели слово от един пра-пра техен роднина и не пиеха вино, не сееха, не строяха къщи, не съдяха лозе, а живееха в шатри. Бог казва, ако те на тази поръчка на техен пра-пра отец се покоряват, а вие не се покорявате, казва на моето слово. Казва, завинаги, казва от това семейство, винаги казваш, има някой мъж, който да стои пред мене, казва Бог. Заради верността на тези хора. Дори Еремия ги вкара, предито ги вкара в Господния дом, слага каните с виното, чаши, каза, сега пинете малко вино, така, не може, ние сме дали дома да не пием. Няма да пием. Бе, пиете бе, няма проблем. Не, не. Много интересно, прочетете 35-та Еремия. Спомняте ли си свитъка, който царя е изгорил, който Еремия проектува на Варух? Писар е Варух, което говори за падението на Ерусалим. Говорихме за скритите камъни, които бяха в Ерусалим, Еремия върху, които стъпи самия на Навходоносор е сложил, стола се там, в Египет, чак в Египет. И последното 14-то знамение е знамение за потопената книга, което означава бедствие за Вавилон. Той е прочети публично и е хвърли в река Ефрат. Това означава, че Вавилонската империя няма да изплува отново. Но духа на Вавилон, той си действа. Духа на Вавилон е духа на фалшивата църква между другото. На фалшивия просперитет,
Тя е църква на материализма, на угодно чувството. Това е църквата на религията, на религиозността. Тя е църквата, която обслужва политически и икономически интереси. Църквата, която политиканства. Има някои други, които няма да ги... Някои от тях ще прочетем, някои няма да ги прочетем. Когато царството се разделя на Юда и на Израел, т.е. на Южно и на Северно царство, един пророк, носейки чисто нова дреха, е разкъсва на 10 части, на 12 части пред бъдещия цар на Северното царство. И казва така, Бог ще раздели тези части, ще дойдат пред тебе. Ама едно племе, казва, ще остане в Южното. Но дори и след такива пророчества, този цар, първи цар на Израел, Еровоам, те да не са Ровоам и Еровоам, двамата сина на двамата синовете на Соломон, правят такива мерзости пред Бога, такива кумири, такива идоли, такива светилища. Знаете, че на две места той прави в Северното царство, на две места прави златно теле. Едното е във Витил, другото, забрави другото място, не е толкова важно, на двете места. За да им е близко и да не хорят в Ерусалим да са похвали, хорят са хорят те са златни телета да са похвали. Големи мерзости, големи, но много страшни неща. И дори след време, когато през същия пророк Еровоам праща жена с детето си, Бог казва, да се прибереш и дете ще умре, и детето умира. Защото баща му се грешава. Ама вижте сега, ние трябва да забравим да гледаме като хора от този свят. Добре, детето като умре, според вас, ако то няма вина, при кого ще отиде? Тъй. Ами, а живяването на този мъж, на тази жена, какво ще е? Безкрайна скръб, нали тъй? Няма да има скръб за детето, защото е при Бога, нали? Скръбта ще е за тези, които са съгрешили. Защото ние като чуем смърт и веднага си представяме, мислим си за умрение, колко трудно му е било. Ами, може да не му е било толкова трудно на това дете. Трудното е било после за Еровоам и за жена му. Някак начин на мислене трябва да се промени. Не някак си. Трябва да има божествен поглед върху нещата. Защото неща, които ние сега си мислим, че са загуба за нас, всъщност са били печалба. Така е. Никак, ах, той станал, не станал, той загубих, не загубих, той ми замахал, не взема. Не. Той, което си мислиш, че ти е земата, всъщност Бог те освободил от нещо. Ти виждаш материалното му изражение. Ти виждаш видимото изражение. Но ти всъщност не виждаш, че Бог те е избавил от страшни проблеми. Да. От големи проблеми. Много по-страшни нещата избавя. Но никъде не има начина на мислене на Бога в името на Исус. Да мислим както Бог мисля. Защото детето, като е починал, то не е скърбяло. То е било при Бога, а не? Скърбени са тези, които са съгрешили. Защото Бог им взема най-милото. Мислите ли, добре, представете си който идея, който е присъствието на Бога, в рая да кажем. Или в облака от свидетели, още по-добре. Така, смятате ли, че някой от тези всичките, ако Бог му каже, абе, искаш ли да се върнеш те за малко на земята, някой ще му се връща ли да питаме? Не, не. Да каже, о, тук е ужасно в рая, не, искам да се върна долу.
Пак да си видим тези хубавите съседи, най-хубавите си роднини, да видя и ни хора, де никога не са ми били другове. Когато си ма прави за това, да всичко. А, така, всичко забравяш. Нали, не мисля за че съм. И не искаш, ама не искаш да се връщаш. Не, не искаш. Аз платих и молих Бог да не мъмаш. А така. Да, но като има работа за Бога, Бог да връща на тези, които са заминали. Да погледнем изход 17-12. Битката срещу Амалик. Ето, това е пророческо действие. Едни две ръце, които останаха вдигнати до края на битката. Изход 17-12. Става просто за ръцете на Моисей. А като натегнаха ръцете му, взеха камък и подложиха на Моисей. И той е седна. На него Аарон и Ор. Един от едната страна и други от другата подпираха ръцете му така, защото ръцете му се подкрепяха до захождането на слънцето. Бяха издигнати, докато победата дойде. Защото като свалиш от ръцете, губяха битката. Когато бяха високо издигнати към Бога, печеляха битката. За да я спечелят, до край ръцете му трябваше се горе да бъдат. Но виждате ли, не можеш да го копираш, това е да кажеш цял ден ще си държа ръцете горе. Не, това е било за тази битка. Ще да кажа, не ще го кажа. Няма как да, да повториш да в момента, да казвам, знамението от Капернаум, да кажеш, сега сипвам в тези труби вода. И Господи, ще го направиш на вино. Реколта. Не става, нали? Да видим Деяния на апостолите. Между другото, на няколко места, на 6 места или 7 места, преди няколко години, една от деноминациите казва, че са били водени от Бога, направиха пророчески актове, хвърляха в едни води, едни глинени работи, едни съдове, чупени, начупени, после ги хвърляха, какво правиха. И вярваха, че имат слово, че допреди тук колко години, може би вече 10 станаха, до коя година трябваше да бъде, не си спомням, България ще има 1 милион вярващи. Но не стана това. Не стана. Много бих искал България да има 1 милион вярващи. Но не стана. Други пророкуваха, че пандемията ще свърши още мината година, началото на април, но това не беше. И други такива. Да видим Деяния на апостолите, 21 глава, 10 и 11 стих. Живота си в момента само спомня за един пророчески акт има, пророческо действие. Ето тук имаше една врата, и ни хора зад гърба ни бяха предложили някакви суми да вземат тази зала за техните дейности, за тяхната компания. Аз съм го казал, па ще го кажа. Е, там си ступа краката и казах, няма да го бъде това нещо. Всички, които са действали зад гърба ни, зад гърба на църквата, аз си ступам праха тук, като свидетелство, че тези хора постъпиха нечестно и няма да останат. След 9 месеца фалираха. И така ни изплатиха дължими суми, съдиха за това. Всичко беше на загуба за едните, за другите. Всички, за двете страни. Затова тук няма врата. Не сме изидали ни.
Там се отворих. Защото щяхме да бъдем под проклятие, ако вратата стоеше тук. Вратата е там си. Така, деня на апостолите. И след като бяхме преседяли там много дни, един пророк на име Агав слезе от Юдея. И като дойде при нас, взе Павловия пояс да си върза нозете, ръцете и речи. Представете си колко е дълъг пояса. Да вържи ръцете и нозете едновременно. И се сещам тук в нашата действителност. Как се слагат към мускалчета, други неща, парички, кисийки, парички, кърпички. И като да... И рече, ето що казва святето, така и идеите в Ерусалим ще вършат човека, чието е този пояс и ще го предадат в ръцете на кого? Е, добре ли? Кой предаде Исус на Пилат? Юдеите предадоха Исус на кого? На езичниците. Не, че езичниците имаха някакъв взор да съдят Христос, разбирате. Те просто заради юдеите го съдиха. Пилат изгараше ли от желание да съди Христос пред вас? Не. Не искаш. Може би това е една от причини греха на юдеите, на евреите към Христос да е толкова сериозен. А и Бог да даде шанс. Едно много причини да даде шанс на нас да повярваме. По-нататък като четем, като дойде следващото поучение, то ще е свързано с Валам, но като стигне до Валам, ще има коментари и поучения, свързани с идолите на Египет. Днеска, понеже ми остана в съзнанието как изглежда, не знам как е правилно да кажа, короната на фараон. То не е точно короната тук. Това, което тук на главата му, той нали има една като... Не знам как да го кажа. Да. Ще я кажа като за братка. Има един специален такъв златен тюрбан, нека да кажа. И с... по-широк. Да, и така, по-така, и по-така, има и други работи. Няма да се влиза в подробности, но аз съм го казал преди много време. Добре, че остана поне един Тутанкамон, да видите какво има. Точно на диадемата му, тук на тази, на короната му. Какво има, знаете ли отпреде? Змии. Две змии. Колко змии погълна змията на Моисей? Две на магиосници. Точно, да. Точно две са. Даже две различни отровни. Едната е мисля, като кобра, другата е някои от другите. И двете са. Да, смъртоносно. И викам, добре, какво нещо, дори там се вижда какво нещо, какви работи направи Бог. Ви знаете ли, Египет е била люлката на окултизма. Да. Там дори са се обучавали на най-страшните практики. Да. Университета по магиосничество, не се казва, е бил там. И всичко това, знаете ли какво казва словото? Извинявам се, ще го четем и другата преди четвъртък, позволете само, защото този стих просто Изход 12:12. Просто е стих от Бога. Да. Моля ви, обърнете внимание на това слово. Защото Бог иска това слово да важи за нас. Обърнете много внимание и винаги обръщайте внимание на словото на Бога. Няма нищо лошо против вашите праотци, прадеди, праотос, праонзи и всякакви близки хора. Но защо християните помнят думите
Аз още помня думите на какво ми казва и ти си повтарям. А много често тези думи не кореспондират изобщо със Словото на Бога. Помнете думите на Бога, защото Бог е вечен. В новите преводи, където обикновено се използва Бог си могъщ, в най-новите преводи на от оригиналните текстове се казва вседържател или съдържител. Бог е който държи всичко. Така, моля ви, прочетете това слово много внимателно. И го вижте. Защото в онази нощ ще мина през египетската земя. Кой ще мине? Самия Христос е минал. Няма наследници тук на Христос, ако не мине самия Христос. Едни са наследници на Египет, други са наследници на Бога. Едните наследници получават на Египет нещата, другите получават на Бога. И ще поразя всяко пророкът в египетската земя и човек и животно. И ще извърша съдби против... Какво пише? Всичките кои? Какво значи това? Тоест, казано по на ясен език, всички нечестиви духове, бесове, началници на власти, след всичко, по всички нива, които стоят зад всички тези първостепенни и второстепенни богове на Египет, защото те са много, те няма да могат да помогнат Бог да направи това, което е направил, ще направи и ще го направи. Тоест той унижи цялата сатанинска власт, разбирате? Бог е съсипан. Нищо не може да направи. Защото смятате, че за всяко така по-познати животни имал Бог. Примерно, казвам ви нещо, което дори е записано върху обелиските. Ако стане пожар, не се спасява някой от семейството, спасява се първо котката. Котката ли? Котката се спасява. Тя свещена е била. Тя е толкова свещена. Първо свещена с котката. Ако можеш, тогава спасяваш другите. Но ако котката ли спасиш от пожара, просто пътник. Не пропърваш. Пътник. Падат ли някой, че котката ли е спасен? Това слово е много важно. Където казва Исус за Сатана, видя каза Сатана, падна като се откраде. Имаше ли в момента съд над него? Да. Той е в момента, той е моментен съд. Добре бе, разбирате, че когато изгониш един дори демон, Бог извършва съд върху Сатана. Да. Има присъда, излез, чао. Един рак, като си отива, Бог извършва присъда от рака. Така ли или не е така? Да, да. Така ли? Ами когато Бог ти възвръща живота, финансите и всичко, Бог извършва присъда върху теб и казва, присъждам ти това, благославената. Разбирате ли? Това е безценно. Говори ли Бог за неговите съдби към нас и към всички? Говори. Ама те са хиляди по хиляди хората. Всяко действие на Бога спрямо нас е като действие като съдебно решение, разбирате ли? Съдебно решение влязло в сила. Сънуваш, че Бог те изцелява, събужда със здрав. Съдебно решение влязло в сила. Бог присъжда и изцелява. За него присъжда болен и се умре от болестта си. Разбирате ли? Духовният свят е една голяма съдебна зала. Помните го това. Голяма съдебна зала. И постоянно се извършва такива неща. Ние сме всеки ден в съдебни процеси. Разбирате ли? Да, точно.
Ние сме и в едни други. И в свещенически процес, и в царски процес. Едновременно. Какво значи царски? Всеки ден си в тройната зала и получаваш ли благословението на царя или Бог казва, не искам да те вижда от учите ми в момента. Нямаш моето благоволение. Когато нямаш благоволението на царя, ти нямаш право да стоиш в присъствието му. Нямаш право да го гледаш. Той да го виждаш. Ами свещеничеството, ами, за да свещенодействаш, трябва кръвта на Исус да е винаги върху тебе. За да свещенодействаш, трябва да подхождаш към Бога с вяра. Ако подхождаш по друг начин, не можеш да извършиш свещено действие. Когато се молиш, ти извършваш свещено действие. Когато се молиш без вяра, ти не можеш да го извършиш. Това е неприемливо, то не е според завета, не е според новия завет, разбирате. Каквото и да правите, го правите с вяра в Сина. Вяра в Писанията, вяра в Божието Слово, вяра в думите на Бога. Каквото и да правиш, Радвай сърцето на царя, за да може да имаш благоволението, да може да видиш Бог да те види и ти да го видиш. Сега ще каже, Бог винаги ме вижда. Въпросът е и ти да го видиш. Защото той може да те вижда отвсякъде. Ти в момента не знаеш откъде те гледа. Въпросът е в момента, в който почувстваш Божието присъствие, Божието благословение, Божие съвършение. Твоите очи на сърцето са погледнали в очите на Бога. Не дей ти чака да кажеш, той брат, какви ги наприказва? Тъй съзърцавах. И те не видях Бог цяла. Очите ме изкапаха направо на гледам. И мога ви. Не те с очи. С тези, ако видиш Бог, едно към едно, седно някъде тръгнам. Добре. Бог те благослови, свидетелства, нужди.